реално минах през 9-те кръга на Ада буквално тук. И сега до победа, наистина през всичко минах, докато съм тук за това период от една седмица, направо не мога да повярвам. Я пробвайте с това. С това ще ви е по-трудно. Хора, пробвайте с мачетето да изкарате искра. По-силно ще изкарва. Най-трудното ми беше наистина глада. Защото аз по принцип имам 5 пъти си на ден, 5-6 пъти. Ще ми е добре, предполагам, за следващите дни. Другото, което не мога да свикна още, е самата смисъл хигиена. Това, че сме си ни същи дрехи, не се къпем в баня. Те е нормалните неща, които всеки човек би му било странно, като дойде на такова място. Малки стъчки, не големи, не големи. Аз ви казах, че нямаме още, вие си. От малки. Кой ще си го направим? Има там. От малки към големи. Имаше и малки. И горе, долу. Чакай. Ето вие тия. Гледай. Ето такива. Сухи ли са обаче? Да. Чакай, човек, ма вътре го фърля. От кокоса. Е. Щеше така да тръгне от кокоса. Ето. Аз ви би казал, че тази победа е по-важна от тези елиминации, защото сега се набрахме доста храна и атрибути, които могат да ни помогнат за напред.